Преди 2 години бях просто търговец. Днес съм управител на агенция с над 15 човека екип. Аз съм Александър Симеонов, съосновател на Modern Home и тези неща не ги казвам за да се хваля, а защото всичко започна с един проблем, който никой на пазара не искаше да реши. Затова с моят партньор Дидо създадохме агенция, която да е изцяло на страната на клиента при закупуването на имот строеж. Целта беше проста – да помагаме на хората да купуват без страх и риск, но началото беше тежко. Лично за мен най-трудно беше да спра да правя всичко сам. Трябваше да се науча да водя екип, да делегирам, да правя обучения, да разбирам паралелно счетоводство, маркетинг и партньорство. Правехме буквално всичко, за да вървим напред. Днес разполагаме с над 15 човека екип и предлагаме над 60 проекта в София. Работим само с проверени инвеститори и помагаме на стотици хора да открият своя дом или инвестиция спокойно, лесно и умно. И това е само началото. Мисията ни е една, а именно да ви дадем сигурност в най-важната покупка в живота. Последвайте ни, за да следите как се развиваме и да получавате стойностни видеа за имотния пазар.